Добър вечер! Започва емисията новини на телевизия Трявна. Снощи тревненци бяха зарадвани с концерт от Народно читалище Пенчо Славейков 1971, организиран по случай 150-та годишнина от рождението на поета. Вижте кратка част от събитието, а целият запис на концерта може да гледате на 23 май в понеделник от 20 часа и 30 минути. В концерта участие взеха всички фолклорни формации за песни и танци към Тревненското читалище. Малките певци от групата по фолклор с ръководител Николинка Кирилова зарадваха зрителите с певческия си талант. Танцорите от ансамбъл Трявна демонстрираха професионалните си умения и, както винаги, танците им бяха красиви, весели и много добре изпълнени. Тревненски Сокай е танцов клуб към читалището, чието състав е от непрофесионалисти, които обаче по нищо не отстъпват на останалите. Усмивките и кръшните им хора приповдигнаха още повече настроението в залата. Но най-голяма радост на публиката донесоха най-малките и сладки танцори от детския танцов ансамбъл към Народно читалище Трявна. С грейнали лица и без особено притеснение те показаха това, което са научили. Днешният 19 май беше обявен за неучебен заради матурите вчера и утре. Въпреки това, днес учениците влязоха в двора на училището, но не за да учат, а за да спортуват. Вижте ги! Обявение за днес спортен празник за децата съвпада с Международния ден за борба с затлъстяването. Затлъстяването е резултат на нарушен енергиен баланс, т.е. хората надават на тегло, когато поемат повече калории, отколкото изгарят. Изключително важно е да се знае, че профилактиката на затлъстяването започва още в детския и юношеския период, като важна роля тук играе както семейството, така и медицинските специалисти и учителите за изграждане и затвърждаване на навици за здравословен начин на живот, здравословно хранене и физическа активност и спорт. Можем да бъдем спокойни за децата от нашата община, защото днес станахме свидетели, че те усърдно спортуват. Няколко часа учениците от двете училища играха различни игри и всички класове се включиха в организираното мероприятие. Най-малките от основното училище Пенчо Райков се разходиха на организиран поход и играха на народна топка. По-големите от 5 и 6 клас бяха разделени на момчета и момичета и спортовете, определени за тях, бяха съответно футбол и баскетбол. А 7 и 8 клас се изявиха като волейболисти. В Славейковото училище беше направен график за провеждане на различните спортни игри. Първи бяха най-малките, които се състезаваха в щафетни игри. От 3 до 6 клас момичетата играха баскетбол, а момчетата, разбира се, футбол. За големите класове бяха определени волейболни срещи. В днешните спортни прояви нямаше победители. Всички играха за здраве, а не за награди. За втора поредна година специализиран музей Трявна провежда атракцията Седмица на Рада Госпожина в музея Старото школо, едно от първите светски училища в България. Самата Рада Госпожина посрещна децата със звън на камбана, разказва историята на Тревненското школо и демонстрира взаимоучителната метода. Децата също имат роли, за да усетят атмосферата на взаимното училище. Най-активните получават поощрителни табелки, а непослушните – черни. По желание в рамките на урока Рада Госпожина може да връчи и свидетелства за завършена учебна година или за проведен урок в школото. Организираната атракция е една приказка за отминалите школски времена, в които едно място за всяко нещо и всяко нещо на мястото си. Отвежда малките азбукарчета във времето на дядо Славейков, в което просвещението е потребно за всякой народ. На бял камък не стъпих е заглавието на новата книга на тревненският журналист и писател Стоян Цонев. Представянето направи неговият колега и приятел Атанас Радойнов.
Сега ще кажа накратко за това красиво белетристично пътуване на Стоян Цонев в далечните времена. Първо, чест прави на Цонев, че в романите си той следва класическия, аз бих го нарекал, Омеров принцип, героите му да пътуват, да кръстосват големи пространства, да преодоляват препятствия, почти като Одисей, да трупат познание. Разказът за приказното време, за първоначалата в книгите на Стоян Цонев тече увлекателно, пълновластно и подкупващо, както при най-добрите исторически автори в нашата литература. Издаването на книгата е като подарък, който автора прави на своите приятели и почитатели по случай 75-я си юбилей и 50 години творческа кариера. Разказвайки за времето, в което живее, не забравя за себе си и когато говори за себе си, не забравя времето, в което живее. От 27 до 29 май в Трявна ще се проведе много интересен, весел и забавен фестивал. Малки и големи участници ще намерят своя ритъм с помощта на гости от София и деца от Славейковото училище. Но повече подробности ще ни каже сега организаторката на събитието Борислава Тодорова. Здравейте! Казвам се Борислава Тодорова и всъщност за втора година подред организирахме с моите деца, които са трети клас, в столичното 90-то СОУ Генерал Хосе де Сан Мартин фестивал. Намери свой ритъм 2, вие казахте. Миналата година бяхме в град Копривщица. Фестивал включва 5 стила танц и много е важно да кажа, че това е крайната цел на класа за годината, тъй като аз съм учител по програма Заедно в час и имаме една цел, за която работим цяла година. Фестивал включва 5 стила танц, класически балет, съвременен танц, латино, хип-хоп и народни танци. Тази година ще имаме бонус семинар, който е изненада. И се провежда тази година в град Трявна, съвместно с СОУ Петко Рачев Славейков и с подкрепата на общината в Трявна. Виждаме едно момиченце, което е бивша възпитаничка на Славейковото училище. Това е Василена. Здравей! Тя също ще помогне. По какъв начин ще се осъществи това съвместно сътрудничество с СОУ-то? Нашето училище посредством Василена, нали, тя е връзката между двете училища, помага ни за сайта също така, откъм контакт с хора, които работят в град Трявна. Така че, нали, нейната роля е много голяма и за което сме много благодарни, разбира се. И тя може да разкаже малко повече за това какво е да си отново в града и да помагаш като помощник ръководител на такова събитие. Здравей! Вълнуваш ли се за тази бъдеща роля, която ще изиграеш? Изключително много се вълнувам. Аз съм бивша възпитаничка на СОУ-то и танцорка в група Crazy. Запалена от страстта към природни науки и танци, заминах за София. И всъщност това ме свърза с Борислава, с която тази година ще направим фестивала в Трявна. Изключително много се вълнувам и просто нямам търпение да се върна в Трявна с такъв триумф. Чудесно, а как ще протече самото събитие на тия 3 дни, организирани от вас? Какво ще представлява? На 27-ми всъщност е откриването на фестивала. Всеки, който има желание да участва, може да се запише на да си направи регистрация в училището, която е от 12 до 1 часа. След което в 2 часа започва парад. В града всички участници могат да се включат, да имат различни транспаранти, плакати и така нататък. Ще бъдат предвождани от мажоретките, малките мажоретки от група Crazy. И след което учениците от СОУ Петко Славейков ще разкажат за своя град, ще ни разведат в града на няколко групи. На втория ден от фестивала, 28-ми, се провеждат самите семинари. Повече информация хората могат да намерят в нашия сайт "Намери своя ритъм", където е подробно разписана програмата, както и менторите, които ще водят семинарите. И в последния ден от фестивала, 29 неделя, ще има празничен концерт, в който ще участват различни школи, различни ансамбли от страната и децата, които са научили различни хореографии през фестивала, ще могат да ги покажат на сцена. Това е идеята горе-долу, която имаме.
А самите семинари ще се провеждат в Славейковото училище, нали така? А преподавателите откъде са? Преподавателите са от София, в различни школи, с така голям опит в работата с деца. Отделно тази година, като нещо ново, което сме включили, е деца да помагат на своите ръководители да водят тези семинари, така че деца да учат деца и това е още по-хубаво за самите участници. А финалният концерт къде ще се състои? Финалният концерт ще се състои на откритата сцена, която е пред читалището в града. Тоест всички тревници и гости на града ще имат възможност да видят талантливите дечица? Абсолютно, и много ще се радваме да има повече хора и публика и наистина това да бъде едно прекрасно изживяване за всички. И ще завършим с покана за всички бивши възпитаници и преподаватели на Славейковото училище. На 24 май може да заповядате на празника, който ще се състои в двора на училището от 9 часа и 30 минути. Така се разделяме. Екипът ни ви желае хубава и спокойна вечер.